Здравейте! Днес се заемаме с един изключително важен текст за матурата «Бай Ганьо журналист» от Алеко Константинов. В следващите минути ще разгледаме всичко най-важно, което ще помогне не просто да се разбере произведението, а да се подготвим наистина отлично. Ето и какъв е планът ни. Първо ще разнищим жанра, какво точно е фейлетон и защо е важно да го знаем. След това скачаме в сюжета и сблъсъка на героите. Ще се спрем специално на основните теми, те са истинска златна мина за всяко есе. И накрая ще разкодираме онзи знаменит отворен финал. Хайде да започваме. И така, започваме от основите. За да разберем истинското послание на Алеко, първо трябва да сме наясно с оръжието, което той използва, а то е изключително силно – фейлетонът. Значи трябва да е пределно ясно. Бай Ганьо, журналист, не е просто някакъв си разказ. Това е фейлетон. А целта на фейлетона е да жили, да бъде остър, актуален коментар на проблемите тук и сега. И точно за това Алеко използва хумора и сатирата. Те са неговото най-силно оръжие, с което безпощадно разобличава пороците на своето време. Добре, след като изяснихме жанра, време е да се потопим в сюжета. В центъра на всичко стои една идея – да се създаде нов вестник. Но нека видим каква е истинската неподправена мотивация зад този, на пръв поглед, толкова благороден замисъл. И ето го още в самото начало. Първата – инстинктивна, животинска реакция на Бай Ганьо. Преди изобщо някой да е споменал думи като идеали, народ или отечество, в главата му светва само една лампичка, само една дума – келепир, печалба. И точно това е отправната точка за абсолютно всичко, което следва. Стратегията му е, трябва да му се признае, гениална е. Гениална в своята простота и в своя цинизъм. Вижте как работи той. Първо надушва печалбата. После събира около себе си група наивни идеалисти, използва техния плам и патриотизъм като удобен параван и накрая просто заграбва всичко. Защото той не създава. Той превзема. Точка. И съвсем естествено това ни води право в сърцето на конфликта. И тук трябва да сме наясно. Не става дума просто за някакъв си спор между няколко души. О, не! Това е титаничен сблъсък. Сблъсък между два напълно различни свята, два коренно различни менталитета. Тук нещата са, както се казва, черно на бяло. Няма сива зона. От едната страна имаме грубия първичен прагматизъм на Бай Ганьо. За него вестникът е просто бухалка, инструмент за власт и за пари. А от другата са младите интелектуалци. Те, горките, наивно вярват, че същият този вестник може да бъде факел, да служи за просвещение, за обществен напредък. Само се вслушайте в езика на младите. Чуйте думите им – дълг, отечество, да повдигнем народа. Високи, възвишени думи, нали? За тях това не е бизнес, това е мисия, кауза. Думите им просто преливат от искрен, може би малко наивен, но все пак чист идеализъм. И веднага след това, бам, идва леденият душ на реалността. Реалността на Бай Ганьо. Тук няма никакви възвишени думи, няма идеали. Има само сурова, брутална, директна логика. Логиката на личната изгода. Алеко тук ни показва една пропаст. Пропаст между два свята, която е просто невъзможно да бъде запълнена. И това е най-важното. Те не просто имат различни мнения. Те говорят на напълно различни езици. Добре, стигнахме и до същината, до ядрото на анализа, основните теми. Това на практика е арсеналът, който е нужен, за да се изгради силен и убедителен аргумент на матурата. Така че, нека се съсредоточим. Тук Алеко е безпощаден. Той засяга няколко наистина вечни, универсални теми. Първо, как една толкова благородна професия, журналистиката, може да бъде тотално опорочена и превърната в бухалка. После, как патриотизмът може да бъде просто една удобна маска за корисни цели. И разбира се вечната тема, как жаждата за власт покварява абсолютно всичко. Всъщност, ако се замислим, това, което Алеко описва тук, е буквално раждането на жълтата преса в българската литература. А името на вестника
О, това е просто върхът на иронията. Народно величие. Само чуйте как звучи. Грандиозно, патриотично, нали? Да, ама за бай Ганьо това е просто опаковка. Лъскава опаковка. Той не избира името, защото вярва в него. Избира го заради бойния му потенциал. Защото знае, че за такова име може лесно да скрие своите атаки и манипулации. И ето го моментът на истината. Кулминацията, в която всички маски падат. Интелигенцията се опитва да спаси идеята си. Искат сериозен, критичен вестник, който да образова. А бай Ганьо? На него не му пука за това. Той има една единствена цел и я изразява с една проста, но абсолютно зловеща фраза – да смачкаме враговете. И с тези думи – край. Играта приключва. Той поема пълен контрол. И така, лека по лека стигаме до финала. А финалът, той е, може би, най-силната, най-необичайната част от цялата книга. Тук леко прави нещо наистина смело, нещо, което малко автори си позволяват. Той просто се намесва директно в текста. И тук естествено възниква въпросът: ама защо? Защо авторът прави това? Защо нарушава правилата на разказването? Този ход, разбира се, не е случайен. Ни най-малко. Това е неговият начин да каже: стоп, до тук бях разказвач, сега ще чуете мен, а леко. Това е моментът, в който той взема ясна и категорична морална позиция. Само чуйте тези думи. В тях се усеща всичко – умора, досада, дори погнуса. Първо забележете нещо много важно. Той се извинява. Извинява се на европейците за грозната картина, която им е нарисувал. Сякаш се срамува от собствения си герой. И веднага след това се сбогува и с него, с бай Ганьо. Казва му с Богом, сякаш го прогонва, сякаш не може повече да го понася. Това е най-ясният възможен акт на морално разграничаване. И тук идва големият финалния въпрос. Въпрос, който алеко оставя да виси във въздуха и който отеква толкова силно и днес. Авторът се опитва да се отърси, да прогони байганьовщината от себе си и от обществото. Но дали ние сме успели? Повече от век по-късно, сбоговали ли сме се наистина с бай Ганьо? Точно този отворен финал превръща фейлетона от сатира за едно конкретно време във вечен въпрос за българската идентичност. Благодаря за вниманието.